Здравейте от морозовита Варшава. Днес сме тук да се приберем двете нови попълнения, които пътуват за нашите клиенти. Това Рено Туйкап 21 година. Елате насам да видите. С падащ борд, задължително. И другия също с падащ борд. Повече от 10 години се занимаваме с тази вид дейност. Имаме доста голямо портфолио, което ни дава възможност да даваме още работа на наши клиенти. С закупуването на такава машина от нас ние ви гарантираме целогодишна заетост. И не само това. Пълна подкрепа във вашия бизнес от първия ден. Както и високи доходи, които може да докарате между 8 и 10 хиляди лева. Това можем да ви го гарантираме също с договор. Също така може да ги закупите тези машини и на лизинг при ваше желание. За повече информация, както и да се запознаете с нашите оферти и нашите клиенти, посетете Facebook страницата ни и нашия официален сайт. Довиждане от мен.